обичаме и искаме още 9 пъти по 9 и по 9 и по 9 да сме заедно. И да ни търпиш. И да ни търпиш. Аз предлагам да стане, групата да стане на моята възраст и тя още да продължава да я води. Ами разбира се, че ще бъде така. Защото ние някъде до около 102 години мислиме... Ще играем, ще и се пенсионираме, После вече, пенсионираме след 102-та година. Да, ще се бориш с старчески деменции, болки в кръста, но това е положението. Много те обичаме. Защото много те обичаме. И ти благодарим наистина. Наистина много ти благодарим. Опа! Вирва! Да сме живи и здрави дълги години. Все така луди, млади, игриви и с големи усмивки на танци повече. И да сбъдваме все повече мечти. Хора, станахме на 9 години. Добре изглеждаме за възрастта си. Пожелавам всички да сме здрави, семействата ни здрави, да ни е спокойно, да ни е уютно, да ни е хубаво да се събираме в залите, да се множим, да ходим все на хубави места, да си създаваме хубави спомени, да израстваме от такива до такива. Красиви. Ама не беше честно, аз и набора трябваше да се стане. Да, и до такива, че и те да пораснат с нас още. Благодаря на всички, много ви обичам. Второ мило мое семейство. Пожелавам си да се виждаме по-често и повече в залите и се хубави повече. Да ни е честито!